Здравейте, приятели, аз Мики Чанова. Добре дошли в ревюто на Ardes Integra, конфигурация създадена със съдействието на Asus и предоставена за това ревю от Ardes. Когато пазарувате от сайта, не забравяйте да използвате промокод PACTA за 3% допълнителна отстъпка на всичко на сайта, независимо дали е намалено или не. Защо да си добавите ни 3%? Отдолу ще оставя линк към конфигурацията, към частите на конфигурацията. А сега, приятели, нека да се насочваме към ревюто на машината тук, която се представи очудващо добре за своите бюджетни 1599 лева, за които може да се издобиете с този звяр. А сега, приятели, нека да се насочим към самите специфики на машината, какво се крие под капака на звяра. Процесорът, който може да открием в конфигурацията на Ardes Integra е 6-ядрения AMD Ryzen 5 1600X с частота от 3,6 до 4 GHz и 16 МБ кеш. Охладителя, който се грижи за това процесора ви да не изгори, е на BeQuiet Pure Rock. За графиките на тази машина се грижи бюджетният цар на Asus GeForce GTX 1050 Ti, 4 GB RAM, Strix Gaming OC. Чипсета на машината е AMD B450, съответно дъната патка е Asus Prime B450MK. Конфигурацията идва с 8 GB DDR4 с частота 2666 мегахерца на Kingster HyperX Fury. От към памет разполагаме с един твърд диск от 1 терабайт при 7200 RPM и SSD диск 240 гигабайта на ADATA SX9500U. Кутията, която между другото е супер малка и компактна, е на Fractal Design Meshify C Mini. Допълнителното охлаждане, което получаваме към конфигурацията, са два допълнителни вентилатора по 120 мм. Сега, след като вече запознахме какво точно се крие тук в тази конфигурация, нека ви на практика как се справя с игрите. Започнахме тестовете с класическия шутер CSGO, който вече е безплатен между другото, и на Very High настройки имахме средни 200 кадъра в секунда, минимални 29 и максимални 415, което е супер добре спрямо това, което имаме като хардуер. Без проблем се справихме с CS, както ви казах, имахме стабилни 200 фрейма на Very High. Единствената пречка обаче бяха смок гранатите, където FPS пада на около 30 кадъра, но пък можем бързо да се измъкнем от него. Стрелбата няма никакви затруднения и в боя оставаш безпощаден. Сега преминаваме към GTA 5, където на High настройки на играта средно поддържахме 152 кадъра, минимално 85 и максимални 269 кадъра, което ви дава абсолютно стабилно представяне на машината с култовата GTA 5. При сетъп на High имаме среден и стабилен FPS от над 100 кадъра и като се разхождате из града пеш или с кола по мисите се държеше на около 100 FPS, което е напълно достатъчно да се насладите на играта. След GTA преминаваме към нещо не толкова гладко и оптимизирано, а именно PUBG, където на хай настройки, правителността на играта и липсата на оптимизация успяхме да извадим средни 63 кадъра, минимални 26, а максимални 87. Тук се може да мине на медиум, защото ако искате да цъкате по-гладко, трябва да минете на медиум, с които достигнахме 90-100 кадъра, които ви дават стабилен геймплей дори там. Разбира се, няма как да пропуснем и Fortnite, какъв бенчмарк над геймърски компютър би било, ако проверим как се справя той с Fortnite, но Epic настройки средно има 52 кадъра, минимално 45, максимално 60. За да можем да играем по-гладко, трябваше отново да минем на медиум, където имахме около и над 100 FPS, което ти позволява да си играеш на пълни обороти. Все пак искаме да видим как се справя компютъра и извън гейминга и затова направихме един Cinebench тест, от който получихме следните резултати. На OpenGL имаме 109 FPS, а на CPU теста имаме 1012 CPU. А сега, приятели, след като видяхме как се представи тази машина във водещите заглавия в момента и в Cinebench, идваме към заключителните думи, където ще изкажа своето мнение. Изключително съм изненадан от тази бюджетна конфигурация, защото не съм вярвал, че може да цъкате водещите заглавия в момента за от 2000 лева. И това се опроверга с именно тази конфигурация. Аз лично съм фен на Intel процесорите, но няма как да не признаем, че AMD Ryzen 5 1600X се справи прекрасно за цената си и естествено видеокартата се справя зверски. Тя е абсолютно малко зверче, за тези пари е пълен бомбон. Така че, приятели, мога да ви кажа, че това е една конфигурация, която спокойно може да си разцъквате водещите заглавия в момента. Почти всички игри може да цъкате на най-високи или на средни настройки, което ви дава напълно всичко, което имате нужда в гейминга. Естествено, няма да може да цъкате на ултра, но все пак това е бюджетна конфигурация, която ви позволява да цъкате почти всичко.
което смятам, че е доста яко. И сега, приятели, ако прецените, че тази машина е за вас, не забравяйте да използвате промокод PACTA от Ardes, за да си добавите 3% отстъпка на цената, която така иначе е доста прилична, предвид това, което получаваме. Надявам се, приятели, това ревю да ви харесва и да ви бъде полезно. Ако искате още ревюта, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате за канала на PACTA, да се абонирате за моя канал и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао, чао!